Искам да ви представя една борбена жена, която мафията от няколко години се опитва да я смачка, но тя не се отказва. Иска да ви кажа няколко думи. Моля да аплодирате съдя Румяна Чанаева. Толкова съм горда с моя град, че се събудим. Виждам млади лица, виждам свои връзници. Виждам различни хора, които днес са тук открито, без страх. За да кажа на мутрите пън!
повече. Доведете хора със себе си, за да станем повече. Заедно можем повече. Заедно можем всичко. Предлагаме накрая да изпеем химна на Република България. Ако сте за...